Тези пари са разликата между предвидения бюджет и разплатените средства. Директора на фонда обясни, че едната причина за загубата им е закъснението на старта на програмата. Той определи миналата година като успешна при разплащанията. Само през декември са платени над 150 милиона евро по проекти, при 130 милиона евро общо за останалите 11 месеца. В тази сума обаче влизат и авансово преведени суми на общините, за които все още нямаме одобрение на Европейската комисия. Това означава, че е възможно парите, които губим, да са повече. Всичко зависи от това дали тези 100 милиона евро, които са платени в момента под формата на аванси за общински проекти, одобрени сега в края на годината, ще бъдат одобрени от Европейската комисия или не. Ако не бъдат одобрени, сумата за загубените средства от 50 милиона, всъщност евро, ще станат 150 милиона евро. Обяснението на директора на Фонд Земеделие е, че право на страната членка е да поиска подобно прехвърляне на средствата със съответното одобрение от Брюксел. Правителството ме упълномощи с изрично решение да подпишеме тези договори под условие да разплатиме авансите с общините и, разбира се, в окончателното снемане на условията ще падне след одобрението от Комисията на бюджета. От Асоциацията на консултантите по европейски проекти отчитат подобрение на работата на Фонд Земеделие. Въпреки това обаче продължава бавенето на проекти. Заради даването на приоритет на общинските, на заден план са оставени частните проекти. В листата на чакащите са тези за закупуване на нова техника и за подобряване на конкурентоспособността на предприятията от хранително-преработвателната и горската промишленост. В рамките до края на месец февруари 121 и 123 мерка, свързана с частните инвестиции, ще бъде затворена и договорена с бенефициентите. За BTV новините, Генка Шикерова.